Добар ви ден! Во денешната емисија на ЕУ Фармер ќе зборуваме за значењето на преработувачките капацитети и ладилниците, а за таа цел престојувавме неодамна и во Република Бугарија, каде што дознавме дека вакви капацитети има одвишок за разлика од суровината што ја поседуваат и затоа добар дел од таа суровина, особено пиперки, увезуваат токму од кај нас. За разлика од Република Бугарија, кај нас пак состојбата е малку поинаква. Имено кај нас имаме вишок на суровина, а ни недостигаат преработувачки капацитети и ладилници. За среќа во последниве години ваквата состојба се подобрува. Во близина на Пловдив, во селото Кочево, се наоѓа преработувачкиот капацитет и ладилник Булгар Фрост. Со членството на Република Бугарија во Европската унија, европските пари станаа подостапни за бугарските фирми. Поволни европски кредити искористиле и собствениците на Булгар Фрост, кои велат дека без овие пари не ќе можеле да го изградат објектот. Вкупната инвестиција чини околу 7 милиони евра. Господјо Георгиева, пред колку години со вашиот сопруг дојдовте на идеја да се занимавате со преработка на овош и зеленчук? Значи, започнали сме с тая идея от 1994 година. Най-напред започнахме с производство за пресния пазар. Бяхме дистрибутори на зеленчукови семена на холандската фирма Слуис и Грот. След което започнахме един съвместен проект с Pernod Ricard Франция. Те имаха направление в Сиас, което основната му задача беше преработка на замразени плодове. Те беха главен доставчик на фирма Данон с замразени плодове. Така с тях започнахме развитие на проект за производство на замразени ягоди в България. Изпитахме различни нови сортове. Ние сме по професия агрономи. Аз съм се занимавала 32 години с научна работа. Специализирала съм във Франция и на тази база научно-изследователският център на фирмата Pernod Ricard ни възложи и ни предостави нови селекции ягоди, където да изберем подходящи за нашите условия и подходящи за индустриална преработка сортови ягоди. Така ние развихме един съвместен проект, като най-напред водихме опити, за да изберем сорта, направихме малки насаждения, произведахме около 30 тона ягода, за да може да се направи индустриален тест при тях. И след като всичко това беше приключило, ние направихме една съвместна фирма за производство на замразени плодове с 80% френско участие и 20% наше участие. 2001 година беше първата ни инвестиция, като инвестирахме в наш тунел за замразяване и наша линия за производство на студ, но в чужд хладилник в Хасково. Така работихме до 2004 година. В 2004 година ние изкупихме акциите на Pernod Ricard и до 2006 година продължихме да работим в Хасково, но в 2005 година започнахме строителство на този хладилник. Строителството завършихме в месец октомври 2006. Прибрахме си замразените стоки от Садово тук и действително с първата реколтна година тук в нашия хладилник беше 2007. Тогава работихме главно 3 вида плодове – ягоди, малини, горски къпини. В момента продуктовата гама, асортимента вече е много по-широк. От 2007 година
Наред с тия основни плодове, включихме преработка на кайсия, на смокиня, на арония, на вишни, на череши, на пъпиши, на горски ягоди. И развихме производството на замразените зеленчуци. Значи до този момент ние с зеленчуци не се бяхме занимавали. И в момента даже бих смела да кажа, че привес имат зеленчуците. Тъй като от гледна точка на суровинна база, нали, там някак си нещата стоят по-добре. В това число ние внасяме и суровини от Македония. Што главно? Што? Главно чушки. Внасяли сме и консервни домати, нали? Но главно внасяме чушки оттам за преработка. Ние сме пробвали с внос на чушки от Турция. Намираме обаче, че като качество, като параметри, чушката от Македония е по-близка до чушката от България. Прашавме како се снаоѓаат со суровина и дали соработуваат со македонските земјоделци или со фирми што вршат откуп на свежо овошје и зеленчук. Ние работиме главно с две фирми. Между нас и двете фирми бих твърдо заявила, че има изградени много добри партньорски отношения. Ние сме били в Македония с моя съпруг. Обиколили сме, познаваме производството. Нашите партньори оттам са били на посещение в хладилника. И между нас има изградено едно наистина добро партньорство. С доверие от двете страни. Практично тоа така треба и да биде. Секако за да биде долгорочно треба честност, Да. треба доверба. Да. Овој грандиозен објект овде и ова модерна опрема, се е ова со ваши пари или имате дел и од европски пари? Значи, една част от оборудването, главно машини, тук влизат, да кажем, тунела за замразяване, бланшора, някои видови ризачки, метал детектор, са с средства от предприсъединителните европейски програми. Трябва да кажа, че на онзи етап не беше лесно от гледна точка и бюрократична, ако искате, нали? Изработката и представянето на един такъв проект. Впоследствие във времето много неща се промениха в позитивна посока. И аз трябва да кажа, че когато тръгнаха предприсъединителните програми в Македония, много колеги, хора оттам, които искаха да инвестират и да се възползват от тия възможности, минаха през Булгафрос, за да се запознаят. И мисля, че вече има и реализирани проекти по тия програми с хора, с които ние сме се срещали, които сме насочвали за консултации тук в България. И мисля, че отношенията са много добри между нас. Ние сме отворени, открити. Считаме, че ние има какво да научим от производители и колеги в Македония, и колегите от Македония и производителите има какво да научат и тук от нас. И че трябва просто да сме отворени и да се възползваме от тия възможности. Това е моето мнение. Колку државата Бугарија ви помага со одредени субвенции и дали знаете дека во Македонија голем дел од земјоделството практично се финансира и од државни пари? Това знам, защото още при първото посещение в Македония ние разбрахме, че ДДС-то върху продукти, ползвани в земеделското производство, като торове, препарати и редица други продукти, са с ДДС от 5%. Храните с 5%.
В България тия продукти, ползвани в земеделието, се облагат с 20% ДДС, което за мен, нали, е един проблем. Още тогава вашето правителство субсидираше производителите и преработвателите, износители на ваши продукти. В България такова нещо няма. Моето мнение е, че тук напоследък вече започва да се работи за качествена продукция, да се дават премии. Но това е тук от 2 или 3 години. Общо взето, аз считам, че в Македония политиката за развитие на селското стопанство и преработвателната промишленост изпреварва много политиката в България. Това е мое лично мнение. Нали? Кажете ми, овде имате широка лепеза на производи кои ги нудите на пазарот. Кога излегувате на светскиот пазар, што се тие бара? Дали ги интересира пред се квалитетот или асортиментот? Значи, на първо място, това е качеството и безопасността на храните. Ние имаме много добра система за безопасност на храните, внедрена в предприятие. Ние сме сертифицирани от CGS Цюрих, Швейцария. Ние имаме ежегодни аудити от там. Нали? И освен това, почти всички наши клиенти правят аудити на място в процеса на производство на продукти. По разговорот со господја Георгиева, појдовме да ги посетиме нивните плантажи што се во непосредна близина. За насадите ни зборуваше нејзиниот сопруг. Господине Георгиев, ова се значи вашите плантажи со малини, тука гледам имате и јагоди. На колкава површина е сето ова засадено? Ами, малените са на 3 хектара, а ягодите на 1 хектар. Това са маточни насаждения за производство на разсад от ягоди и малини, които последствие даваме на наши производители да засаждат за производство, които пък ние изключваме договор за изкупуване, за замразяване в предприятието хладилник. Това е нашата задача, да размножаваме сортове, които стават за нашите нужди, за замразяване. Кои сорти се ова? Тук това е сорт малини Heritage, а ягодите са сорт Сиабелан, френски, а Heritage е американски сорт. Това е поискане на нашите клиенти. От тези сортове искат замразяване, защото те са типични за замразяване и се търсят в цял свят. Како се адаптира овие сорти на овој микропростор тука? Ами, този сорт специално е много подходящ за полски условия. Защото е лесен като технология за отглеждане, подходящ е за механизирано отглеждане, обработки. Единственото, което е при него, е брането, което е ръчно на практика, но може и с комбайн, но качеството на продукта много се поврежда и затова предпочитаме да бъдем ръчно. Отпорни се на болести или имате некои проблеми со заштита? Ние имаме система, която водим с хербициди и препарати, които да поддържаме насаждението чисто от болести и неприятели. И нямаме такъв проблем. Тук той по принцип сорта е устойчив на някои заболявания, така че с малки допълнителни пръскания нямаме проблем с заболяване. Од 1 хектар во една добра родна година, колкаво производство на малина може да се очекува? Ами от този сорт Heritage може да се получи до 3 тона. Но нормално за по-големи насаждения около тон и половина. До 2 тона, зависи от грижите, зависи от технологията на отглеждане и всички други, които се съпътстват с добива, торене, пръскане и така нататък. Вакви насади во Македонија државата ги поддржува со одредена субвенција. Каков е случајот во Бугарија кај вас?
За съжаление, у нас няма такова стимулиране за сега. Предвижда се някакво стимулиране на продукт, на плод, но за сега все още нямаме стимули от държавата. Това, което произведем, това е пазарна цена, което изкупим и което предложим на пазара, на европейския и на световния пазар. Защото ние търгуваме с всички възможни фирми в Европа и другаде. Ви благодарам за разговорот и посакувам добар род. И аз благодаря за посещението и за доброто пожелание. Благодаря. Приятен ден! Од Пловдив се упативме кон Софија, за да разговараме со господја Ирина Филипова, која е одличен познавач на состојбите во земјоделството во Бугарија, но и во Македонија. Таа вели дека често доаѓа кај нас, одржува семинари и има одлична соработка со компаниите од прехранбениот сектор. В България още от 2001 година има европейски фондове. Това бяха така наречените предприсъединителни програми, САПАРД, а след приемането на България в Европейския съюз и структурни фондове. И до ден днешен такива програми съществуват. Очаква се до 2020 да има финансова рамка за земеделието. Много от проектите, които сме реализирали през годините, особено в сектора плодове, зеленчуци, месо и риба, са с европейски пари. Единствено субсидии от Европа не се получава за преработка на тестени изделия и хляб. Производителите на хляб и на тестени изделия инвестират свои средства в своите заводи в България. За повечето от компаниите, с които работим, аз отговарям и за македонския пазар. От 2006 година пътувам в Македония много често. Познавам Македония добре и мога без GPS да открия всяко село и град и всеки клиент. Македония като територия е може би 1/4 от България. Въпреки това Македония има много добро развито земеделие, за разлика от България. Произвежда доста суровина, пипер, лук, зеле, грозде, праскови, вишня, слива. В България обратно имаме земя, но тя пустее или пък се преработват земеделски култури, които са много лесни за обработка. Жито, пшеница, ечемик, слънчоглед. България в момента е най-големия производител на слънчоглед в Европа. И затова българските предприятия, които преработват плодове и зеленчуци, работят изключително с македонска суровина, особено за пиперка, а често пъти внасят и други суровини. Жалко е, че в Македония все още няма много хладилници или други предприятия за консервната индустрия за преработка на. Надявам се сега с новите програми в Македония тази липса да бъде попълнена и да има нови предприятия в Македония за замразяване, охлаждане или за износ на свежа суровина, но като краен продукт за пазарите в Европа. При всички случаи най-евтино се продава суровината от полето. Всеки продукт, който получава някаква добавена стойност, се продава по-скъпо. Македония е известна в Европа с вишнята. Македонската вишня има изключително добри качества. Тя е несравнима с вишнята от Полша, защото е много по-сладка и се търси. Замразената вишня има по-висока цена, отколкото вишня от полето. Същото касае и сливата, пиперката. Колкото повече един продукт е преработен и може да достигне до крайния клиент, толкова по-добра е неговата стойност и в този смисъл и българските и македонските хладилници трябва да се стремат да стигнат до крайния потребител в Европа, да продават на пазари като супермаркети, като магазини за биохрани, а не на големи търговски компании, защото пък търговските компании купуват този продукт като суровина за свои крайни продукти. В този смисъл искам да кажа нещо. Винаги съм казвала на моите македонски клиенти, че Македония има уникални продукти и трябва да мисли за експортно ориентиране. Това може да стане само ако продуктът е замразен, защото свеж продукт не може да трае повече от няколко дни. Не само за плодове и зеленчуци. Например, в хранителните изделия, знаете, че сега готовите храни стават все по-интересни на европейския пазар. Например, това, което е пастрамалия или гьомлезе или гибаница, ако този продукт се замрази и излезе в Европа, или охридския геврек, който е марка, излезе в Европа и му се направи подходяща реклама, може да бъде символ на Македония и с този продукт да стигнете до всеки потребител в Европа.
а не само хората, когато идват във ваканция в Охрид или в Скопие, да могат да опитат тези уникални македонски продукти. Во разговорот со собствениците на Булгарфрост, ни напоменаа дека имале одлични партнерски односи со Горан Цуцулески и Симе Станчевски од Кривогаштани, кои пред неколку години биле добавувачи на свежа суровина, пред се пиперка, а денес се собственици на модерен капацитет за преработка на зеленчук и овошје во близина на Кривогаштани во новата индустријска зона Славеј. Станчевски, вие сте еден од собствениците на компанијата Кривогаштани Промет. Кажете ми од кога постоите и со каква дејност се занимавате? Пред се сакам да искажам благодарност за посетата во нашата компанија во Кривогаштани Промет и можноста да учествуваме на вашата емисија на EU Farmer. Кривогаштани Промет постои веќе 26 години и успешно нормално работи во сите овие изминати години. Со откуп и припрема и извоз на зеленчуци веќе успешно работиме 20 години. Кажете ми, суровината од каде ја набавувате? Суровината ја набавуваме од нашиот регион пред се, тоа е некаде околу 90 и повеќе проценти. Значи тоа се делот на општина Кривогаштани, Прилепскиот регион, Битолскиот регион, нормално се до грчка граница и Демирхисарскиот регион. Што е конкретно суровина? Суровината конкретно е пиперка, значи и од таа количина која што ја купуваме, 90 и повеќе проценти отпаѓа на куртовска капија. Надалеку познатата куртовска капија, каде што фактички овој регион сме препознатливи по тоа што можеби само во нашиот регион се одгледува таа старата сорта на куртовска капија. Имате доста кооперанти овде? Па имаме повеќе од 1000, можеби 1300-1400 кооперанти. И функционираме на тој начин што имаме во некаде 24-25 населени места мобилни откупни пунктови. При нашата посета на Република Бугарија, на еден преработувачки капацитети ладилник, Булгарфрост, тамошните собственици ве спомна како добри партнери, ни рекоа дека од тука практично вие сте им носеле свежа суровина. Дали се уште трае таа соработка? Со компанијата Булгарфрост, конкретно со господја Пенка, веќе се знаеме 5 до 6 години и нормално во зависност од нивните потреби така и трае и соработката. Значи во овие изминати години сме соработувале едно 3-4 сезони, меѓутоа кога некогаш има вишок на производ во Бугарија, нормално немаат потреба. Инаку соработката е на одлично ниво, добро се познаваме, така да немаме некакви проблеми. Сега вие што од производи овде имате? Значи овде сега пред се наоѓаме на атарот на општина Кривогаштани, каде што ова што го гледате пред нас е новата индустријска зона, која што каде што ние сме дел од таа индустријска зона. Ние сме прва компанија која што тука екзистираме и работиме на некој начин. Инаку ние се наоѓаме на површина од околу нашата површина, каде што нашите објекти се лоцирани се во овој дел околу 17.000 квадрати и тука имаме уште каде што е позади нас и другиот објект околу 12-13.000 квадрати. Инаку тука пред се тука почнавме со идеја да припремаме зеленчук по теркот на европски припреман производ. Имаме пакинг центар, хладњачи, значи тука се припрема роба која што заминува понатаму во маркетите во Шведска, во Словенија, во Германија. Тоа е едниот дел. А вториот дел, почнувајќи од
2012 година. Значи почнавме со преработка на зеленчук пред се. Сме регистрирани како преработувач на овој зеленчук, меѓутоа кај нас преработуваме зеленчук, најмногу пиперка, во повеќе форми. Спомнавте странски пазари, значи ли тоа дека се оди за извоз или имате нешто и за домашниот пазар? Па во делот на свежо припремена роба и стока, на начин како што е припремена, значи по тие пакувања за 100% заменува за европските пазари. Меѓутоа имаме тука долгогодишна соработка и со преработувачките капацитети во Република Македонија. Соработуваме со повеќе компании, во повеќе фабрики во Македонија, што значи дека во тој дел сме добавувачи на свежа суровина во повеќе преработувачки капацитети во Македонија. Значи ли дека сето ова е ваша инвестиција или имате некакви бенефиции користени од државата или можеби некакви европски пари? Сето ова што го гледате е направено со наши собствени средства. Нормално дека ние како компанија тука се уште имаме простор да се развиваме, да растеме, да градиме нови објекти. Во наредниот период и ние имаме намера нормално да учествуваме на тие јавни повици кои што се за ИПАРТ програмата и се надеваме дека позитивно ќе бидеме, да речеме, оценети, ќе можеме да користиме дел од тие средства. До сега тоа не можевме да го направиме заради тоа што земјиштето тука каде што сме беше под собственик беше Република Македонија. Меѓутоа за скоро време, значи веќе ќе имаме собственост над земјиштето и ќе можеме да аплицираме во еден од јавните повици понатаму. Ви благодарам за разговорот, посакувам да имате добра и квалитетна суровина и верувам дека ќе направите квалитетни Благодарам, производи. па можеби за догледно време пак ќе не поседите. Може. Да. Во Македонија што побрзо и тоа во доволен број треба да се изградат вакви преработувачки капацитети и ладилници, за да не ни се случува и во иднина македонското овошје и зеленчук на светските пазари да одат како ефтина свежа суровина. Инаку ваквите капацитети понекогаш и неколкукратно ја зголемуваат цената на овие производи. Ова беше се за денешниот EU Farmer. Ви посакуваме пријатен ден.